на другата част на студиото и посрещам Бойко Рашков. Добро утро и добре дошли. Председателя на бюрото, което трябва да гарантира на нас гражданите, че използваните специални разузнавателни средства, това е не само подслушване, то е и филмиране, следене и на електронна поща, и физически в пространството, всички способи, които трябва да служат за разкриване на престъпления, не се използват за друго. Един доклад разбуни духовете, включително вкара, струва ми се, господин Рашков в почти открит конфликти с прокуратурата и с ДАНС. Доклад, който беше прият от Народното събрание, макар че се размениха реплики и обвинения, дали той не е политически, дали не е ефтин пиар. Но там има извод, от който извод ние си правим извода, че не е гарантирано дали службите и заявителите на такова подслушване го правят с добри намерения, то законно. Опитам се да обобщя сложната материя, господин Рашков. Добро утро. Добро утро. Откъде да започнем? Хайде с простичкия въпрос. Дали се използват тези способи за следене, записване, филмиране наистина по правилата? Защото вашето бюро беше създадено с тази цел да контролира дали някой не злоупотребява, не шантажира, не притиска, не компрометира политици, магистрати, журналисти и не само. Сега, трябва да сме много експедитивни, защото е сложна материята. Аз искам да ви кажа, че бюрото е възпрепятствено да упражнява своите правомощия, което аз заявих в българския парламент само преди няколко дни. Това мое изказване беше оценено като излагане на факти дълбоко неверни. Ще се опитам за няколко минути да опровергая това твърдение, защото тук става дума за една манипулация, която не идва от кой да е в нашата страна, а идва от главния прокурор на републиката. Сега, твърди се, че видите ли, така, националното бюро отива в парламента, прави ефтин пиар председателя. Едва ли не там той съзнателно е попречил на неговите колеги от бюрото да дойдат, да участват. А знаете ли какво е, господин Николаев? Членовете на бюрото са обидени, тъй като те не са поканени от българския парламент. Само аз съм поканен там. И тази спекулация трябва най-накрая да спре. Второ, когато главният прокурор казва, че данните са дълбоко неверни, какво означава това? Значи той опроверга и каза, че няма масови подслушвания на журналисти, магистрати и политици. Той опроверга вашия редакторски анонс от август месец тази година. Но няма да се спирам от това, това стана пределно ясно. Става дума за някои по-съществени неща. Когато аз заявих, че Националното бюро вече не може да гарантира на българския гражданин, че ще извърши една прецизна проверка и ще информира българския гражданин точно и ясно, бил ли е подложен на специални разузнавателни средства или не. Точно в този момент искам главният прокурор да каже по този въпрос, той оспорва ли това твърдение или не, защото сега аз ще ви покажа една заповед и ще ви оставя на вас, която заповед на главния прокурор е, забележете, от 20 ноември 2015 година, с която той забранява на своите подчинени прокурори в точка 8, в точка 8.2. Какво им забранява? Ще ви кажа, сега ще го прочета. Да се предоставят при проверка от Националното бюро документите, на които се основава искането за използване на специални разузнавателни средства, резултатите, получени в хода на проверката от прилагане, предоставяне на хартиен носител или друг носител, получените веществени доказателствени средства. Това за всички СРС-та ли? За всички. Нека да го обясним на простичък език. Това, какви сте материали? Ако някой трябва да бъде послушан, трябва да има основание да се предотврати престъпление или че той е извършил тежко престъпление. Вие искате да видите дали това е така, за да се послушват. Естествено, че трябва така да видим. Иначе как бихме отговорили на въпроса, неправомерно ли е използвано специалното разузнавателно средство или не? Ние нали сме за това избрани от българския парламент? Нали съда казва за някой и разписва, ако трябва да бъде подслушван? Да, има основание МВР, ДАНС, прокуратура да искат подслушване. Господин Николаев, ще ви дам един пресен пример. Гарант. Господин Николаев, ще ви дам пресен пример. Не толкова пресен, вече от преди 2 години и половина. Янева, защо отиде на съд? Владимира Янева. Да, защо отиде на съд? Председателката на Софийския градски съд. И въпросът не се нуждае от отговор. За нарушаване на тези правила. И тъй като имаме такава заповед, на нас не се отказва да се запознаем с тези материали. Затова аз заявих в българския парламент, че бюрото от тук нататък няма да може да уведомява гражданите със 100% убеденост, че те са били подлагани на специално разузнавателно средство. След тази заповед на главния прокурор, ние получихме тази година 3 отказа на Държавната агенция национална сигурност да предостави материали, на които се основават исканията. Тоест, мълчаливо копие на тази заповед се е пренесла в
Държавната агенция национална сигурност. По тези три случая искам да отбележа нещо много важно. Има един случай, който е изключително сериозен. Аз предупредих специализираната комисия в парламента, че трябва да се събереме да обсъдим тези неща. Те са много важни, защото ще стане нещо много неприятно. Какво? Там се касае за подозиране на един човек в извършване на престъпление, което беше екзотично по тоталитарно време. Не разбирам. Престъпление, което беше екзотично дори по тоталитарно време. Сега с новата конституция, новото обществено, икономическо и политическо устройство на страната, деянието, за което този човек се подозира, че е извършил, почти няма място в наказателния кодекс. По този въпрос няма спор дори в теорията. Вече. Чакайте, искате да кажете, че някой е подслушван или следен, защото е заподозрян в престъпление какво? Противодържавно. Затова казвате екзотично дори по... По време на тоталитарния период. На и какво разбрахте за този случай? По отношение, на този, по отношение на този случай, и още два такива, на нас не се пречи да извършим проверки. Вчера пристигна трета молба по този случай. Какво да отговорим на този човек? А какъв е този човек? Български гражданин. Ама, да, ясно, че е български гражданин. Няма ли значението? Той е български гражданин. Той иска да разбере въз основа... Както дали много е други граждани, той е подал молба, иска да знае дали е правомерно или неправомерно, има ли въобще използване по отношение на него специално разузнавателни средства. Той, за да ви пита, явно знае, че е подслушван и иска да разбере има много случаи, така? Има много случаи, в които наистина хората по един или друг начин узнават този факт. И искат официално становище на бюрото. Е, какво му отговаряте? Ние в момента нищо не можем да му отговорим. И аз най-вероятно ще изпратя тези материали на главния прокурор, той да му отговори, защото ние не можем да провериме на базата на тази негова заповед. Да видим той какво ще отговори, тъй като действително става дума за нещо много сериозно. И на базата на тези откази, които ние получаваме в момента, ние също така водим една кореспонденция вече няколко месеца с Държавната агенция национална сигурност, също отказват да дадат информацията. Ние не можем да приключваме проверките. Защо отказват? Вижте, аз този въпрос отговор не мога да дам. Ема, сигурно имате нещо. В смисъл, трябва да се... Имам подозрение, разбира се, но само подозрение не мога. И сега нещо направено ли е нещо наредно, да не искат да го да ви дадат документите? Това ли казвате? Аз не мога да кажа дали е правилно наредно или наредно, без да видя и да прочета. Или моите колеги по-скоро, които ходиха там веднъж, втори път, трети път и няма накрая никакъв резултат. И нещо много съществено да ви кажа. Тъй като се забранява да се запознаваме дори с веществените доказателствени средства. За зрителите ще обясня. Когато някой бъде подслушан, после разговора се сваля на хартиен носител. Пряка реч. Изготвя се един протокол за тази цел и това се дава и отива в оперативното дело или в следственото дело. Това не се разрешава да бъде прочетено, да видиме. Има някои реквизити в тези материали, които са интересни за процедурата и представлява задължение за бюрото. Не се дават. Но намират начин в някои хипотези, когато имат някакъв интерес, вероятно политически или друг, да изпратят тези веществени доказателствени средства, тези звукозаписи на хартия носител някъде. Ето ги, къде са. Къде някъде? Ето ги някъде, къде са. Какво е това? Прочетете, кажете. Ето, вземете го вие, давам ви го да го прочетете вие. Нещо от подслушване се появява... Това е излязло от прокуратурата, господин Николаев. Не от бюрото. Да го покажем. Покажете го. Това е публикувано в медии. Тоест, бюрото не може да прочете, членовете на бюрото не могат да прочитат, тъй като Цацаров е издал заповед, но тези материали могат да се изпратят в медиите чрез едно държавно, така, високо поставено място и оттам, вероятно, на медиите. Казвате ми нещо... Така, казвам ви нещо, страшно. Което е истината, да. Което е истината. Казвате ми, че хора, които са подслушвани и следени, това нещо се използва, за да бъде пращано от кого, къде? Кой го е пратил това? Този материал е бил в делото на прокуратурата. Оттам е дадено. Няма откъде от друго място. А ние сме извършвали проверка, извинете, точно по този случай, сме извършвали проверка и две от нашите констатации за неправомерно подслушване на магистрат са по този случай. За които ми се каза в парламента от главния прокурор, че са дълбоко неверни тези факти. Сега ще стане много добре и ясно кое е дълбокото, кое е неверното, кое е верното и кое не е толкова дълбоко. Колко случая има, при които се злоупотреби? Вие ми говорите за злоупотреби в момента. Колко случая такива смятате, че има при
злоупотреба с такава информация, не спазване на правилата, повода някой да бъде следен и подслушван първо, и после дали това остава секретно и се унищожава по закон. Нали трябва да се унищожи по закон, ако няма някои от нещата да остават по наказателните дела и не се унищожават. Други остават в оперативните дела и не се унищожават. Така че, ето в тази форма, в която те са изнесени от прокуратурата и са дадени. И вижте, в закона има една норма, която забранява принципно използването на придобитите със специални разузнавателни средства материали да се използват за други цели, освен за наказателните дела. Вие сами преценете като известен журналист, с каква цел са изпратени тези материали там. И от кого? Аз съм, между другото, подготвил писмо до главния прокурор. Вчера подписах сигнално писмо до главния прокурор поредно за това безобразие, което е направено във връзка главно с нарушенията на закона при подложеното лице на специални разузнавателни средства. Във връзка с него, с лицето, ако става въпрос. Няма да имам пак отговор на него, както господин Николаев, нямам отговор по... Нинова ли е подслушвана или Красимир Георгиев? Няма да ви кажа кой. Или Румен Овчаров, понеже това е заглавието, което вие подадохте. Кой е подслушванието? Нека там да кажат ПИК или някой друг, който тогава... Кой е подслушвания? Вие знаете. Вижте, там пише. Има материали. Както са ги публикували в тези материали, прочетете ги и ги кажете. Аз няма да ги кажа. Вижте, по подобни безобразия, за които аз говоря и се твърди, че това са неверни факти, бюрото е информирано, изпратило 43 материала на главния прокурор господин Николаев. От тези 43 материала по 19 ние нямаме никакъв знак дори, че някой е взел отношение по труда на хората в бюрото. Нещо не разбирам в... Казвате, 43 материала са изпратени. Това са някакви материали, в които вие констатирате нарушения. Сигнали за нарушения. Сигнали. А ако някой иска да подслушва, да злоупотребява, да използва за политически или за други цели информацията от подслушването, няма ли да може да го скрие достатъчно добре и от вас? Ето как са го скрили. Да не можете да... Ето как са го скрили, господин Николаев. Вече говорим за злоупотреба с информация. Целта оправдава средствата. Може би някой изповядва тези... Говори ви за случаите, в които не се публикува в последствие такава информация. Възможно ли е да се случи всичко това и вие въобще да не разберете? Възможно е. Да. Ако искат да го направят, няма и да допуснат да го разберете. Възможно е. Тогава как го разбирате? Ако замисълът е да се злоупотребява, защо въобще е допуснато вие да разберете? Няма да не стигне времето да ви обясня какви механизми съществуват. Какви възможности в закона, какви пропуски има в закона, които наистина създават много по-елегантни начини да се използва информацията не за целите, за които по закон тя трябва да се използва. Сега, понеже е намесена Корнелия Нинова и Румен Овчаров в това, което показахте, тук идва един въпрос. Вие като представител дълги години и депутат от Левицата, дали имаше такъв упрек за политически действия в ваша страна? Имаш, да. Дали имате други примери, които не затягат политици от ляво? За да не излезе, че господин Рашков, като свързан с левицата, се намесва по тези случаи Николаев, и там намира нарушенията. Господин Николаев, много е просто. Не трябва да влизаме в пленарната зала на парламента. Аз подсказах. Един депутат, който е бил тук, в момента съди България по закона за законността на държавата. Ако направите една справка, колко души в момента водят такива дела, ще се натъкнете на този бивш народен представител. Това са явни дела граждански. Една известна адвокатка защитава този човек. Проверете го днес и... Ама подскажете, депутат, който съди кого? Държавата. Държавата, България. За това, че е незаконно подслушван. Точно така. Ма кога е това? Стар случай. Не е стар случай. Аз не знам точно кога сме го уведомили и кога е завел този иск по закон за законността на държавата, но той вече има произнасяне на първа инстанция. За кого говорите? Това не е секретно, нали? Кажете... Нищо, вие сте журналисти, намерете го. Нали? Аз изнесох в пленарната зала неверни факти. Проверете го вие. Главният прокурор не пожела да каже за този случай. Представител на управляващите ли? Бил е и представител, депутат от управляваща парламентарно представена партия. В момента? В момента не. Добре, случай, по който предполагам, че ще има допълнителни коментари през деня. Вие твърдите, че специалните разузнавателни средства не се използват незаконно, така ли? Да обобщим. Това, което трябваше да изнесох в пленарната зала. Вие всички видяхте какви бяха реакциите на някои депутати. Всички видяхте. На някои депутати. Имаше един депутат, който намекна, че втори мандат няма да има при вас. А,
господин Николаев, знаете ли какво е общото между председател на бюро за контрол на специални разузнавателни средства и водещ на Здравей България? Знаете ли какво е общото? Ще ви кажа, да не губим време. Общото е това, че имат един и същи кадровик политически, той се намира в парламента. И затова пък разликата е, че при вас идват и казват, ето стола ви е празен до вас, а при мен ми казват, имате мандат още една година. Това е разликата. Но ако нямаме време, искам да завърша с нещо оптимистично. Завършваме 8:01. Искате ли да ви кажа нещо? Да. Нещо оптимистично искам да кажа, че все пак аз мисля, че някога в нашата страна ще има такъв главен прокурор, който ще се подчинява само на закона. Благодаря ви. Благодаря ви, Бойко Рашков, гост на Здравей България.